Добре дошли, скъпи наследници на рода Паско и Велика Попиванови. Голям е коренът на Велика и Паско Попиванови. Радвам се, че всички се отзовахте на тази среща, която се провежда тази вечер. С любов нека си спомним за тези, които не са между нас. Коренът на Паско и Велика Попиванови е от село Скрижово, по-настоящем преименувано Скопя, Драмска околие, Гърция. Самото название на село Скрижово ни подсказва, че е било будно, там са се криели комитите, в него са ставали всички сбирки. Под ръководството на Тодор Паница, Георги Скрижовски и други бил основан опълченски отряд. В него взел участие и баща ми Паско Попиванов. Баща му бил свещеник в селото. Били 4 деца – Вангелия, Елена, Никола и Паско. 1912 година Паско се оженил за Велика Чомова. Родили им са се 10 деца – Анастасия, Иван, Веселина, Тома, Атанаска, Паскалия, Марика, Георги, Василка и Димитър. Единствен наследник от децата съм аз, Василка. Семейството претърпява много незгоди още в началото на семейния живот. Поради подпалването на селото били принудени да напуснат и се заселват в град Неврокоп, Гоце Делчев. Това става 13-та година. Престояват 2 години и отново се завръщат в родните места. 1925 година отново селото е опожарено и пак се връщат в град Неврокоп, Гоце Делчев. След кратък престой се връщат отново в Гърция, но вече се заселват в село Листрат. Известно време живеят в черквата. Тук намира смъртта поп Иван, зверски заклан пред вратите на олтара в черквата. С много труд построяват къща, купуват имот и така замогват. Занимават се с земеделие. Баща ми изкупвал тютюните от околните села и ги донасял в град Дупница, България. Така минали много години. През 1944 година семейството отново се преселва в град Неврокоп, град Гоце Делчев сега. Децата пораснали, започнали да се задумяват. Родът започнал да се удвоява. Родената през 1913 година първа дъщеря, Анастасия, свързва живота си с Георги Вълев. Ражда им се дъщеря Катя, омъжена за Тома Томов. Имат 2 деца – Мирослав и Ася. Първият син, роден през 16-та година Иван, свързва живота си с Невена Льодова. Имат 5 деца – Илия, Величка, Снежана, Богомил и Бисер. Родена през 19-та година е Веселина. Свързва живота си с Никола Чачев. Имат 3 деца – Иван, Анастасия и Величка. Роденият през 1924 година Тома свързва живота си с Елена Бабова. Имат 2 деца – Атанаска и Величка. През 1925 година ражда се Атанаска, която почива като бебе. Паскалия, родена през 1929 година, е омъжена за Атанас Кесаров. Имат 3 деца – Виолета, Иван и Румен. 1932 година се ражда Марийка, омъжена за Петър Цовчев. Имат 2 деца – Нетка и Иван. 1935 година се ражда Георги. Свързва живота си с Елена Вълкова. Имат 3 деца – Паско, Костадин и Тодор. През 1938 година съм родена аз, Василка. Омъжена съм за Атанас Мингов. Имаме 2 деца – Георги и Даниела. 10-то дете е Димитър, роден през 1941 година.
свързва живота си с Величка Дерменджиева, има 2 деца – Орлин и Диана. Това е накратко историята на фамилията Паско и Велика Попиванови. Оставили голяма дира след себе си. Живяли почтено и достойно. Мнозина с добро си спомнят още за тях и аз съм горда, че съм от този род. Правя голям поклон пред тях, защото създали и възпитали толкова многочленно семейство. Искам в драма да идам, там имам любе болничко, там имам любе болничко, ша идам да
червено. Разтопи бели снегове, разлюле гора, зелена, разтопи бели снегове, отвори пътя за драма. Отвори пътя за драма, искам в драма да идам, там имам любе болничко, там имам любе болничко, ша идам да го обида, Армаган да му занеса. Армаган да му занеса, жълта ми дюля с листата, бело ми грозде с лозата, жълта ми дюля с листата, бело ми грозде. Надявам се и вярвам, че наследниците, внуци и правнуци ще продължат това дело, тези родови срещи, за да може да не се забравя откъде е коренът ни.